Здравейте всички! Здравейте всички, аз съм Спарко и това е CSGO Offensive. Не, в момента играем GO Offensive с Fire, Desmond, който е на Naruto Hinata, не знам, че ще така. Хилито. Хилито ги изби. В момента сме на загрявка, ако слушайте, затова се ли габиме. Не преснимаш ли? Давай, снимам нов GO Offensive, човек. И да, за първ път сме играем толкова много хора GO Offensive едновременно. О, стете ми профила, да. Смъкни, бе. Кажете му да ни раздаде по една игра там и да се разкара. Е, от тук 10 секунди имам да убия някой като жалкар абсолютно. Ще бе ба майк. И Торен ще се пада. Убихме накрая. Блека насмаза всичките. Споко бе, той ще ни размаже само. Кой бляк е? Аре. Окей. Значи в момента играме на най-мизерния мап в историята на CS. На Call of Duty. И ако ги блокираме на време, още няма да отидат до Б, защото до Б трябва Боби да бъде. Боби, Fire да те колна ли веднъж ножка? А, да, направо ни уби, човек. То пък му написи чрез бомбата. Тук никой няма, всички са... Парам между другото, за там са да имах сине. От другата страна. Затова бягам напред и мой да ги му... Май са на Б. Те как са отишли на Б? Какво ще шутират на Б през там? Майко, всички са там! През нашата база, момчета, не видяхте ли на мапа въобще? Зоня! Зоня А или на зоня Б? Аз ги стрелнах. Не ме, добре, не видяхте къде умирам по дядете? Мапа за какво ви е? За нищо ви? На А? Оп! Къде са отишли ви въобще? Оп! Нали трябва минат през А, за да отидат на Б, ние ако ги блокираме от А някакъде звучат. Ой... Тяхната база направо на Б, бе, човек. Боби, те не са ви нови мапа, бе. Да, ма никой не би го направил, в смисъл, what the fuck. Детрейн. Не, никой изобщо. Детрейн. Да, ние ще го направим после, ама. Това е някакви пълни жалкари, човек. Това е много мизерен мап, в смисъл скиви. Детрейн. Не мога да си видиш даже и куршумите къде сте. Не го е заложиха даже. Ааа, шиф! Браво, Хината, сам срещу един. Стай, аз го не направих. Не ли на А? Не ли на А? Пещо, бе. Майка му е. Знам никой да къде, ама... Аз не знам къде се залага бомбата. За тебе е бомбата по принцип. Мисъл, ма няма тук, значи е на Б. В момента гледате... Не знам... Това беше някакъв опит за игра. Да, вече така. Поне Dead Train не са го променили толкова много, че да се загубиш в него, човек. Мислиш ли, че играя 24-7 CS? Еми, да, човек, смисъл, виж внимателно. Хината, купи си бизон. То пък Хими тупо говори през това. Той така прави на Кинг Флоралът. Тук съм мое. Химито е жалък. Не, е, тука да ги минем, тука да. Да, оттам са. И как не съм го направил демидж, човек? Стрелнах го. Споко, бе, дропнаха бомбата. Аре, йо. Еми, той си тук е 10 човека, я пазет просто. Ти какво мислиш, пане? Отзад някой няма ли да пази? Знаеш какво? Аз викам никой да не пази отзад, момчета. Мисля, просто да ги оставим да ни заобиколят и да вземат бомбата. Еми, ни убивахме един отпред. И остана един. Аз пазвам тука. Четири човека убивах един отпред. Четири, да, четири му обаче. Е, бихме. Браво, бе, Химито, ева. Е, с кой който се говори? Браво, е, Хими, Хими. Та, нали не знаеш, че ни чува, ама, аре, кара. Би само така, човек. Те трябва пак ги блокираме. Те няма се тъдно. Това мап дори не знам откъде да мина, бе. Да, бе, някакво много е дезориентиран съм. Много... Пак поредния небалансиран CS мап. Защо просто не направите един мап, който има само един път, човек? И просто се мерате. Не, бе, нещо го направят или пък да бъде прекалено разнообразно и да не е нужно стратегия да имаш. Папа, човек, скрит. Дайте се минаваме от тук и фокус. Не, май са на Б. Или са през... това тънкото не очаквам зад Fire. Не са тук, май са на Б наистина. Ебе. Майко, лагна ми! Лагна ми живота! Дай Fire. Аре. Залагат бомбата на Б. Да, усетихме. Не се убих най-силно от тях, беше. Зошо. Знаете, че са на Б, така да? Да. Лагвам ми докато снимам. Един е жив! Да го убих. Убихме го.
Добре, махайте бомбата. Махам я. Окей, супер. Лагвам и докато снимам по дяволите, затова... Айде бързо, взех и килове и пари, всичко човек и сега едно АОГ, няма нужда ми благодарите, знам MVP, мадафака, Montel Vontavia Sporter, I'm coming, nobody can stop me, nobody, нещо там, айде чао. АОГ, може да ми духте, Defuse, yes. Искат да кихнат тия някои техни отбор, тъй сигурно. Ара кифайте го по-бързо и да падате момчета, защото сме най-големите букуси в нашия отбор, на едно място. Само ми липса експлозив човек. Или Мордо. Или шпацето. Да, вярно. Да, шпацето. Тук паза. Его, върни назад. Много е празно. Може да върнете назад малко. Само вярно викам празно. Не, бе, аз казах да върнете назад. Убих някоя. Сваря ти сам също един човек. Там е оня при бомбата. А ти го пазиш, бе. Байрът си жалко е. Чули бе? Ей бе. Майко, ние сме Dream Team-а човек. All Stars, Galacticus, Real Madrid 2006-та бат. Добре, че бях аз да скоча на 4-ма човека и убих един. Ма не трябваше да им скачаш човек. Смисъл, ти с какво оръжие беше? С калайка? Ама ще трябваше да им скочиш бе. Щом го каза по този начин, наистина заслужаваше да им скочи и да умреш човек. Калайка човек. Какво викаш, Хили? То значи от Турция ли е? Разбираме те, да, ти си като радиостанция и радиаш Михо FM, бат. Вам преди малко един излезе от тук. Просто опа, от дясно, през бътуса. През бътуса някой ме изнесе, внимавай. Кво е ляво? Химите и той е прав. Някакъв, не знам дали то те изнесе. На зоня беса, така да. Майзония. Бе, да на песа. На озон са човек, направо пулсар. Настрага човек. Направо пулсара са човек. Некакви покучи тия човек. Сега ако не заложат наса, в момента обаче това ще е някакво... Може и на да заложат, в смисъл в момента няма никой на Б, нали? Май да. Я някой... Също знаете ли какво трябва да се разпределите според мен? Смисъл някой да пази Б и някой А. Тото с нега се е късчерал. Те са двама. Съдина калайката обаче. Калайка? Мате, ако още ни път го кажеш, ще блокирам от скайпа. Браво, фер. Ей, бе. Ей, бе. Ей, това е човек. Браво, Хими. Браво, Хими. You live in Israel, but I'm street art. Fuck, we are noobs. No, you are not noobs. We are noobs. Where do you? We are. Аз ще им влеза през Б, за да умра, не бам си, смисля, паза това е. Аз ги знам откъде идват понякога обаче. Нашия е Саве Плейчо, баш. Опа, видях къде е то, аз ще го обезгуба. От това? Там е, то е с бомбата там. Направо ме напусаха човек. Ай, стига бе! Е, през стената ме започна да ме стреля, това ще го видите после на клипа. Маси букука. Химито по него уби. Химито про, майна. Трима са, вие сте трима, добре. Наги, аз съм отпреди умерон. Аз съм пивечил. О, ето е бомбата, химито я... обезгуби направо. Нека в Африка човек. Е толкова Африка. Аре, един остана е убитен. Е това бати мизерника, че що не ви уби просто. Какво се прибра пак в къщичката, човек се носи от тил в къщи. Е, го убийте просто, бе. Аре, убийте го, бе. Нека в кво? Нали само тръгва да ви стреля, нека си ви обръща гръб и влиза човек. Някой кола. Ча направим още един-два рунда и да спра, защото нямам почти памет. После към края на играта мога да се върнем отново след тоя.
Аре бе, лаг, че го правим лага. Аз ще силно жълто си пусна и Origin, Steam и Uplay, човек. Не ми кажа, че имаш Origin. Някоя, първо ще си винаги умрал. Не ти казвам какво? Не ми кажа, че имаш Origin на компа. Има много ясно. Но, нали знаеш, че Origin е много, много, доста жалко. Не доста жалко, бе, ти луд ли си, супер мизер... Не бе, игрите на EA са по-ефтини през Origin за това. О, мага, всички са там при... Къде? Майко, е там ето умрях аз на това... На късто идват. Хим в дясно, това е... Не, няма никакви идея да бърка се, не ме... Слушай. На А са сега. На А? А да, той хината ги вижда. А, бомбата е тука, бе, човек. О, а, те са на А. Не знам къде е бомбата. Те са на А, сега ще дойде, че ги изнеса. И да, ще се върнем после към кракът ни и размажда, чао. Значи сега те техните противниците си кемпат в базата и ние ще им метнем много гранати и мотовилки, стоите. Минайте през зоня Б. През Б, защо? Сега ще е яко, ако някакви си вървят зарешейки гранати и някакви те не издадат много. А, мотовилките, но идете лога? Нямам! А, това е мотовилка. Да. Готови ли сте? Трима човека от Бето ми изкочиха. Аз се върля с ножка. Чек, той няма... А, има един. Трима човека с ножката се върля, има убиват. Найс. Помага, умрях, човек. Къде бе? В тяхната база. Някакъв не удари веднъж с такова... С... Тях стратегията им е да кемпат ли какво? Убиха ме. Добре, плана не ни се получи, аре чао. Аз имам си направя нещо, дявам вие гледайте победата. Това да гледам на къпа. Къде е тоя пичо е? Аз съм в букулка. Аз тази игра само аз ги сбих, чу. Абе, аз съм ги сбил, братан. 2-3 кило се. Е, сега, най-ново съм... Браво, бе! Гляме още. Yeah, умри, кофе те е по-кул. Ту съм. Айде, наркомани, да сега, мараба! Да, бе, там си пълен цигани, арчо. Мараба!